видим дали този път ще си общ работник. Бате, ако и този път съм, не знам. Изтрили си играта. Най-вероятно са ти изтрили скина, просто нещо. Ма има го още, бе, човек. Не са изтрили скина. Е, бъди спокоен. Мол ли съм? Да, мол чистач. Йей! Ще раздигна със силата. Е, глед, Коста. Не бе, казах, че си чистач на мол. Но не и Дарт мол. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще се състезаваме в убийствена надпревара. Като ще видим кой ще се справи по-добре на различните препятствия. Като има такива паркури, летене в кавички с хеликоптери и още много, няма да ви спойлвам. Вие ако желаете още епизоди на играта Human Fall Flat, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Така, хора, сега следва състезание, като който стигне първи до финиша печели. Пусни ме главата. Чакай, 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 чакай. Знаеш какво? Тъй като той е на чекпоинти, ще го направим както когато играехме Fall Guys в Human Fall Flat. На чекпоинт точка. Е. Така, стой да записвам. Ела да застанем тук на ръба, за да мога да е честно. Добре, брой! Чакай да се наглася. Добре. Едно, две... А, чакай всъщност, дай ли се тисниско състезание. Стой, бе, ти тръгна. Три, две, едно, старт! Гледай го, мизерника! Назад на баце! Сега ще те хвана! Не, без държане. Ще те хвана! Ма няма да ме пипаш. What? Туя, как си стреля? Глед, е, не! Аз първото го загубих! Дано се спънеш някъде! Глед как се прави! Гледам! Опа. Аз ще изпадна от мапа! Въй, този дрифт не мога да го хвана! Лили, колко съм бърз! Да, виждам! Аз хвърча направо. Не знам защо се изстреля така, мизерника. Нищо, има време до края. Може би заради задната, не знам аз. Нещо те бусна супер много. Еми, лунната походка ме бусна. Иначе майте настигам. Дали преди Омен. Финиша на първия чекпоинт? Дали не мога да настигна? Е, няма как. Дали? Аре бе! Не! Аз се ударих! Не скочих на време. Затова сигурно, сигурно трябва да го играеш. Сигурно. Еми, първата точка отива за монстъра. Да. Ай, гад. Така, добре, тук съм и аз. Оп! Просто чудовище, така, чакай да застанем тук. Ти брой, ако искаш този път. Едно на нула за теб. Ти брой. Добре, ела, застани на твоята подскачкашка. Айде. Три, две, едно, старт. Аз тук си похапвам сладко, вие ме прекъсвате. Чудесно! Така или иначе ме хванахте в крачка да си похапвам новият вкус на Кубети Sweet Corn? Да. Вкусен е! Пробайте го и вие! Също благодарение на Кубети може да се опитате и да спечелите яки награди като Кубети Бъндъл, съдържащ гейминг конзола, VR 2 очила, свичър и кашон Кубети Sweet Corn. Още петима от вас ще имат възможността да спечелят Кубети свичър и кашон с Кубети Sweet Corn. За да се запишете за тяхното раздаване, посетете линкът, който е най-горе в описанието. Той ще ви отведе директно към техният Instagram пост, свързан с играта. Това, което ще трябва да направите вие, е да ги последвате, да харесате поста и да тагнете приятел, с който да разцъкате на конзолата. А сега ви оставам с зирото, аз... Продължавам да си хапвам. Газ. Газ. Бате, падни бе. Добре, моя герой, защо? Защо се бави толкова? Ей, тюфлек! Човек! Ама моя е по-бавен. Не се бавам. Или просто хванах по-гаден път. Не знам. Не знам, ти ходиш и с ръце напред. Чакай. Ето сега се засилих. Той падна. Дай, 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 дай! Не съм! Айде! Сухова, сухова! Мили секунда пред тебе, шита! Къде ти е мястото ти, бе? Айде! А, не падна. Мизерник! Тук ще бъде вече малко по-трудно. Добре, аз избирам лявата страна отново. Не, знаеш какво, ела, ела, от тук ще тръгнем назад. Няма да чакаш да ти дойде и тогава да скочим. С гръб! Добре. Без да гледаш. Стой да отида. Добре, с гръб. Ела тук до мен. Ела до мен. Ама така, на мен ще ми е трудно, те са
Ама той на мене ще ми е трудно. Идвай, ти ще броиш. Не гледай. Не. С гръб. Така, брой. Така. На едно тръгваме. Той само ще прави нещо извън играта. Така, добре. Че се намести. Гири го. Абе, ей, какво да же? Ти си по-назад. Не е вярно. Давай, брой. За жълтото, така. 3, 2, 1, старт. Дай, изтървах го. Добре. Не! Не! Падни, бе! Падна, изтървах всичко! Паднахме и двамата. Нямаше те хвана. И то на едно и също място. Давай, кари, да стени. Не. Това си е моето, отивай си на твоето, мизерник. Не, хвана го! Разкарай се, бе! Абе, нека да искам да отида там. Изправи се, Чочко! Давай, Чочко! Добре, този път ще го хвана. Пак не го хванах. Добре, аз го хванах. Хванах и следващото. Третото няма да го хванеш обаче. Чакай, аз няма да рискувам. Хванах го! А! Паднах! Не, защо се хлъзнах! Не, той сега се успокои, защото паднах! Изтропай се! Падна. Набери се, мой. Не. Дай. Така? Аз ще го играя много насигурно, не ми пука. Той аз така. Добре. Не, паднах, защото ме удари! Пред него съм! Let's go! Айде! Взех точката! Бичо се знаеше, че понеже му си удари топките, да го кажем така, в платформата и падна. Ох, това беше на косъм. Добре, на старт броя. 3, 2, 1, старт. Е, ти скочи по-рано, бе! Не е вярно, мерси, че ме бусна. Ами аз се опитах да те хвана, обаче... Между другото, стратегиите от GTA ще използвам. Да, то и аз. Аааа, ти кълъв мръсен! Ела тука! Стратегиите! Пате! Затрените в GTA, ако ги помниш сън състезания, така ги правихме. Знам, това да правя! Браво! Аре бе, герой! Знаеш как ми вибрира дупето от този завой? Е, сега ще извибрира от нещо друго обаче! Ехе, остър! Да но се забиеш и да се спреш. Това май падна. Аз откъде да знам, че ще има... Ай, ти падна! Йес! Радвай се ти. Не, защо си толкова бърз? Ай са. Дай! Засили. Давай! А така! Задай му! Мръс на газ. Готино ли ти да си отзад? Готино ли ти е? Защо? В играта ли си? Така. Значи трябва да внимаваме с засилката там. Хем спрях, бе, пич! Добре. Той е някъде зад мен. Не искам да се обръщам. Нова стратегия за настигане! Нова стратегия! Настигам те! Лека по лека! Да но паднеш. Ааа, читър! Само часте, аз се хванах по-рано! Преди завоя! Ей, паднах, затова си бях спокоен. Ага, айде ето го финиша! Let's go! Маш ще взема първи сейфа. И двогато. Чакай да запишем. Резултатът е 2 на 2. Оу. Оу. Това ще бъде гадно. 3, 2, 1, давай. Нали на старт, бе? Да казах, давай. Вей. Ама то това не е да. На дубки ли, бе? Аз на дубки. Братец! Ама мога защо не става по-рано? Аре, бе! Добре, набрах се. Хуй, пак ми звъни, бе! Няма да вдигна. Да, направи го.
Айде. Ах, ти маймуна мръсна! Я да сейфа, чакам те. О, това е точно от моите, най-любичам такива. Да, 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 бъгавщините. Подскачкай, подскачкай. Ако подскачкаш или е скорост, е добре за мен. Да, ама... Защо да, тогава? Трябва да нацелиш точната линия, по която да го правиш, за да винаги да, да падаш на пръчка. Я да ми паднеш на пръчката! Коридора. Оп, оп! Опа, гагнам стая, оп! Добре, поне ще го мина. Няма да съм като тебе да чакам на сейф. А, за какво ми е да го мина? Let's go! Не... Типа добре. Си е за теб, не за мен. Резултатът е 3 на 2 за това малко изрубчен. Какво следва? А, това ще бъде лесно. Оставай тука. Чакай, чакай, а, че ме сърби. Ще платформи. А, не? Или да? Май ще падат. Добре, както иде. На старт тръгваме. 3, 2, 1, старт. Дано падне платформата, дано. А, аз умрях. Не, ама не го пипнах. И аз не го пипнах, what the fuck? Еми, добре дошъл. Това ме объгнало. Да, тази линия малко убива така... Гадничко. Добре, прескочих я. Аз ще го мина. Easy, GG. Готово. Лесна точка. Той аз го минах, ама то беше, защото бъгнал. Това ще вборим ли го, не знам. Е, много ясно, точка си е. Ама ха. Ще искаш точката, защото иначе не можеш. Абей, да не говорим колко лесно ме бъдат първите две игри. Така, 3 на 3 резултата, застави си там от едната страна, аз на другата и на старт почваме, давай. 3, 2, 1, старт. Тук трябва да правим лонг джъмпове, паднах. Бате, не скочих! Падни! Ма брат, аз падам също, защо? Не, гледай, са ти ме... Който падне първи винаги печели. Ако и двамата паднем, просто първия винаги печели, това е малумно. Е, да не си падал, бе. Дай! Дай! На къде? И между другото, моята страна не мога да се минава, трябва да завивам. GG. Еми той от моята, аз завих на твоята, не бой се. Ме да, тая ще да завия към твоята, за да дойда на моята. Оп, айде! Направих го! Удри! Е, да. Аз имах много по-дълъг път от тебе, ти трябваше да завиеш и ми път, ще завия два пъти на зигзаг. Така, резултатът е 4 на 3. Сега, какво е това? Не, 3 на 3, но не го обрим, това не беше един. Този пък. Кой е това са? А, май хеликоптер. Да. Я чакай. Летим. Ама о, върни се. Не, върщам се. Да, ясно, видях какво трябва да направим. Аз не знам какво правим. Еми трябва да подскачаме на тия платформите, просто хеликоптера ни позволява да скачаме по-високо. Чай да си взема синичкото. Е, добре. Няма червен. А, има червен. Качваме хеликоптера на 3, 2, 1. Не бе, не. На старт. Добре, всъщност, от хеликоптера почваме така. Казай кога. 3, 2, 1, старт. Давай, дай, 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 дай. Това скочи. Съм по-бързо тебе, по-стара, бе. Не! Защо? Дай, да сгадам хеликоптерите ли? Какъв е то женски глас, дето извади, бе? Е така, защото исках да е женски. Махни се от тука. Няма. Ай, хеликоптер, аре хеликоптер. Дай, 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 дай! Не ме! Катастрофа! Въздушна катастрофа! Скок! Това прозвуча като някой индиец. Не! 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 Потъвам! Защо? Ей! Катастрофирах заради тебе! Не, ти ме бистеля толкова напред, че ме бейта, че ще ме достигна до себе. Това е мой! Това е мой! Постигал. Потари. Не, това е потъна! Но го държа с една ръка, което значи да е много лошо за мене. Потани. Аз потънах. Брат! Ще ти изчупя главата! Потари! Потани да ти бъгне! Мина го. Ели имаш още един джоб? Пате! Айде! Да ти изсъгнат краката и ръцете и всичко! Ще ме буташ ли, бе, шитър? Ти ме блъсна! Сухо да ти е! На тебе ти е сухо! Сухо, не ми е сухо, на тебе ти е сухо. Защото не си... А не, всъщност, да, на мен ми е сухо, защото не съм във водата. Айде, идвай, идвай, шитърче. Чакам те. Идвам! Брат, той е толкова лесно. Още не мога да ти приема една победа, но на тъпото гнусното с това. Аре, ме интересува, гледай как ме би тука, блокираме човек, аз нямаше да падна. Не съм те блокирал. Блокираме! Ти ме свали не, с половин да, метър надолу. Ме, ти също. А, аз бях пред теб и ти ме блъсна странично, за да се направиш на интересен. Аз бях отпред и ти ме блъсна отзад и ме изстрена напред.
И ти как умря? Двамата виждахме различно нещо, защото и двамата гледахме по различен начин. Ох, ти си могъл да паднеш, защо ти дарох победата. Ах, ти мизерник. Добре, 4 на 4 е резултата. Здравей. Чао. Сега, какво имаме? Оле, пак такива ли бе? Кой е това? Надувай мишите. Да. Добре, брой. Застани на ръба. 3, 2, 1, старт. А, давай, саламчо! Абе, ти въртът ли си или така ми се струва? А. Да, въртит се. Паднах! Не си прецених скока, защото... Мислих, че не се въртят. Падна и ти падна. Те са на различни. Те сега, ако едно става се подалече и подалече. О, добре, супер, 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 супер. Ако винаги първия, който падне, е по-добре. Така. Аре! Не! Защо не се хванах? Падна. Не! Изплува тоя! Ей, дебелак! Малко гномче такова! Ела ми, бе! Това ще го мине. Не! Няма да ти дам победата! Тона тук е изи, защото се вижда доста по-добре! Падна ли, бе? Не си го взел. Взех го. Падна. Как не съм го взел? Виждам, че, че те няма! Взех го, бе, пич! Не лъжи! Взех го! Къде? На финала? The fuck? Не те виждам! Боли ми, ако съм паднал на финала след като го минах. Как си? Това стана. Не, няма те тук. Не порим го, защото аз го минах. Не. Не ме интересува да не си... Паднах отстрани после, не. Е, за да не си паднал. Защо те няма? Аз просто се хвали след това, ще продължавам да скачам. Не. Напиша, че продължавам да скачам, просто паднах. Ох, добре, мизерник, айде, зачитам ти го, ревлю. Ей, това направи, виж са, гледай са. Не, това не направи това. Не направи това. Помоги ми, дръпни ми главата. Ето, хвани се за мене. Ай, защото съм добър човек, ще не го дам. Не мога, това се държа, ти трябва да ми хванеш главата. Е, как да ти я хвана? Ето, хвани ми кръка. Добре се засилваш. А, дай, пускай се. Как лъжи обаче, че е тука? Тука ли си? Да! Гледам няма го. Знаеш какво стана? Ето тук се ти отнах, ето така кацнах. Чакай, няма респаун! Ето респаун. Добре. Последния момент. Не, виж, ето тук кацнах. Застана си от такова. Ето така си застанах и после паднах на батето. И си викам са да му кажа ли какво направих и да не му кажа. Аз не видях, че те няма. Виж, точно го минах, застанах на това ръбче такова. И мога да като ще паднах назад. Добре, давай насам. Оле, това ще бъде гадно. Това ще бъде много дълго и гадно. Брой. Така, три... Чакай, какво е това, бе? Вие удили сте това да ме карате да го играме. Три, две, едно, старт. Това дано скача. Не подскача. Оле, това те засилва. Демит. Кой ще го фърстрайне? Аз съм си го завил. Той аз. Мале, на някой ако му бъгне. Въй, пич, аз много се заслих. Аз набих спирачка, защото ще нападна. Не. Давай. Май ти си я набил, май. Да. Сега обаче нямам засилка пък. Айде! Това трябва да е от first try, ако искам да те бия. Аз паднах, бъди спокоен. Може да се обвиняваш колкото бавно си искаш, аз докато те настигна, той GG играта. Няма. Между другото не съм паднал, а го минах. Просто ти го казах, за да се успокоиш и да забавиш положението. А! Ебати! Ей! Добре, минах го. Първи съм, айде. Измамник! Не съм паднал въобще, просто ми... А защо ми вярваш? Чакам те горе. Кой се самоуби, защо? Аз качих се! Вече. Качих се и се хлъзнах, бе! Кой съм се самоубил? Поне да знам, че съм го минал като истински състезател. Добре.
Една спирачка просто. Не! Минах го и не знам защо така се извъртя. И сега падам. Ай съм, убивай се. Уии. Добре, какво следва? Абе, чавдар такъв, ти не си взел сейфа. Взех. Не, не си. Взех. Не, не си, вземи го. Мини през купчето. Минах. Мини през купчето сега. И наплюх се монитора, завете. Леле, Василий, ще те отрепам. Леле, ма взел съм го, бе, пич. Чакай, резултата става 6 на 4. 3, 2, 1, давай. Мас май тръгнах. Даже малко след тебе тръгнах. Съжалявам, да, без дискам. Ох, това ще е лесна победа. Ама аз тръгнах малко по-рано и ми е гадно такова. Ама нищо, една точка си, една точка. Съжалявам. Тази е една малко нечеста точка, ама... Да. Изи. Добре, взех аз една лесна. Добре, какво е това са? Обръчи някакви. Добре, ама... давай. Това се върти. 2, 1, давай. А, върти ли се или ти сам се хвърли? Сам се хвърли. Сам се хвърли, не се върти. Върти се, как ще не се върти? Ами аз не го усещам да се върти. Аз не, не виждах от тебе, аз се опитах да те заобиколя и не видях колко е тънко. Еми то и аз това се опитах да направя. Ми джиджи, аз пак няма, просто тръгна за теб. Обаче ми хареса как ти... Няма да коментирам, няма да коментирам! Брат! Си щупя клавиатурата след малко. Падни! То се слива! Добре, запъна се малко. Ох! Дан цънга цънга, биг чънгъс. Идвам. Биг чънгъс. На мене ми бъгна мозъка просто и не скочих. Не! Добре, лесна точка и за тебе. Освен ако не се спъне сякато... Динги би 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 би. Наскока последния, ако падна, аз ще лесна между другото. Давай. Падни! Спъване! Не натиска спейса! Айде! И... Добре. 7 на 5 става резултата. Къде си? Стой да запишем. Тук малко един до друг ще... едвам спрях. Ех, ако не се бях изтърсил първия път, човек, просто не видях къде е това. Ау, добре, тук ще бъде блъсканица. Аз ако не се бях изтърсил, what the fuck е това. Готов ли си? 3, 2, 1, давай. Пак не даде. Каза... Малко забавих. Mm. О, колко бърса на тия. Ще хвана за Ахилеса! Обърна се по таван. Обърна се по таван, вика. За топките да не ме държиш. Ей, го п***а! Да! Видах! Да, мина ти! Защо ме държиш, бе, пич? Бах ти тъп***! Да, вау, ти ме... Няма, това не го борим. Ако го бориш това, защото ме държиш... Върни се, ако искаш да го рестартираме, за да е честно, защото ти ме фащаш просто, като задник. Каза се задник, не задник. Казах задник, си пух просто. Добре, айде, респавам се! Ей, с една такава! 3, 2, 1, старт! Ето пъти двамата тръгнахме до време. Шумахер изпревара от вътрешната страна, за кой пана? Не! Не, ръчичката се хвана по-надолу! Не, милата ръчичка! Еги, сега това, ако искаш да не го броим за нищия точка. Не, бе, брои се за тебе. Как ме преско... Ама, гледай, брат, моя си държи крака! Абе, хвани се, бе! Виж сега, най-важното е да се забавляваме. Пък, това че ще ме биеш нечестно е друг въпрос. Ой, те бие нечестно, е, имам само едно спорвана точка, може би две, е. Унази дет се спънах сам на края, като минах и тая дето направихме. Дай сейфа. 8 на 5, не ни остана, не ни остана. Има още, бе. Има много. Има много. Така. Добре, готов ли си? А, въобще броим ли го за нещо? Това е да, бе, броят ти го! Чакай, че ще падне. Не, бе, говоря ти за това отпред. Да, да, брои се. Добре. 3, 2, 1, давай. О! О!
Аз май не го хванах. Ауа! Бъгна ми! Минах през него! Не знам дали видя! Ти мина ли го? Ехо! И не ми виждаш трупа ли? Да, виждам го, но защо ли ми отговори? В смисъл... Защо не ти отговори? Защото мисля, че ме видя как падам с теб. What? Защо така баунсва? Давай, тоя път го минах. Ама аз минах през него! Измама! Чакам отново. Това е измама! Поредната измама. Аз бъгвах през него. Какво си мислиш, че само ти бъгваш? Не е вярно. Да, ама... Ох. Е, това последно... Там! Макери му е, какво прави? Не бога, много са надолу. Люп! Ето! Не видя ли, че повярно се изтропах през него? Как да стане? Аз така и първи път паднах. Раз-два! Браво, добре, бе! Ето път се спря! Не мога да повярвам какво бъгаво нещо. Добре, водни лилии. Какво е това сега? Трябва да скачаме по водни лилии, добре. Знаеш какво? Искаш и тук да си го засичаме за време по-скоро. Щото... Добре. Ще се блъскаме. Добре, давай ти първи, за да ти е по-притеснено. Така, броя, стой ме, върни се, бе! Е, трябваше да почна. Трябваше да тествам водата, дали ще потърва. Да, нещо, да, ще мога фалшива. Готов ли си? Да. Раз, два, три. Засичаме на господин монстъра. Сега ще го мина за 15 минути, гледайте. Дано има фейк водна лилия. Няма, но първо препъване за него. Там има някаква бягаща пътека. Оп, добре. Не знам какво е, просто много цветя. Аз между другото не виждам края, така че трябва да ми кажеш. Добре. О, той ще го фърстрайне. О! Си спомни. Удолу съм, държа се. Не бой се. Е, как не се давиш, това измама, трябва да се отдавиш. Ще го мина отдолу. Измамник такъв. Ама трябва да излезеш отгоре на повърхността. Не забрави. Е, трябва да се качиш горе до това. Просто пипване на линията не се зачита, трябва да се качиш на нея. Ако е пипнал отдолу. Е, трябва да се качиш, бе, пич. Е, как ще се качи отдолу? Не ме интересува. Ама аз съм под облаците хода просто. Нямам идея къде си, но чакам да кажеш. А то след облаците имаш още някакви препятствия. Не знам, според мен само си губиш времето в момента. С това, че минаваш отдолу. Какво стана? Под облака съм, какво да стана? Еми ари изплувай, ти се излез. Това под облаците, как да изплувам? Оле. Виждам, че има много напред. Еми, джиджи, направо го печели това, давайте. Тръгвай ти направо, ако не го минеш от първия път, няма смисъл. Толкова време загубих под облаците, няма смисъл да го игра. Аз ти казах, добре, за минута... Чакайте, върни се! За минута 49 до момента. Давай, опитай се сега ти. Добре, тръгвам. Пуснах си таймера. Ако паднеш, спираме и... измамник такъв. Ти просто не се респауна, после ще ти почна таймер от минута 49. Защото си мисля, че облаците са последното и като минах облаците... Не са! Аз за това ти казах, по-добре да паднеш. И отдолу не се вижда много. Оп. Ето, добре, на това последното паднах, завъртащото много гадно беше. Оп. Аз си мисля, че на него ще паднеш и ти. Не. Не са ще видиш. Добре, това беше ръкосъм наистина. Добре, отгоре съм. Направи ми сейф. Да, виждам. А те облаците са хлъзгащи между другото, ти трябва да се засилиш на тях. Не знам, аз отдолу си ги минавах. Не, аз не знаеш колко бавно го минах там. Така, това тук сега е доста готинко. Падна ли? Остава. Мале! Бях на коса между другото. Добре, на 54-та секунда съм. Не трябва да падам. Пич, ти да паднеш, аз вече... Така? О, със сигурност под минута ще го взема, ако не стане някакъв фал. На последното съм. Така, раз, два. Добре, само трябва да хвана чекпоинта. И... Падна? Не, хвана го, обаче трябва да се засиля, защото то просто не стига за това. Ама какво има там, аз не виждам, ти просто изчезна. Аз не да, защото трябва да катеря. Джъмпа не е достатъчно далечен.
Ще катеря. Така. Стана точно това, което аз ти казах. Пипнах в момента линията. Почти да те видях долу, къде си видяхте, да. Почти изплувах. А, виж тока не пуска, то вече не мога да го отборяваме. Да, ти го бил. Може, може, може. Не може, мен ме пуска, трябва да се връщам. Няма смисъл. Аре де! Облаците са толкова лесни. Да, добре. Оп, оп, готово! Минута 55! GG! Изкарах си го като хората. Ей, тука на последното, последният е много труден джъмп. А, мале, мале как ти върза! Не, аз се обърнах да се хвана. Няма го бързам сега. Какво е това? Къде джъмп видя? Ето този джъмп сега. Монстре, какво правиш за бога? Да, си. Айде бе. Добре, ето този джъмп сега е много труден. Ето, видя ли? Не скочи, нали? Как се прави това? Ми трудно е. Възможно ли? Едва му го направих, взимам ти сейфа. Айде, идвай. Да, то няма смисъл да го минавам вече, айде падам. На това тук отново май по-скоро трябва да го направим за време, тъй като двамата май ще си пречим супер много. Добре, давай ти този път първи. Така, добре. Чай сега, че аз трябва и таймера и да си тръгна. Раз, два, три. Оп. Ей, много лошо се хванах. Вай, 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 вай. Не! Добре, паднах. Демит. Първо падане. 16 секунди до момента. Ставай, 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 моя. Тия са доста далечни. Тук ще трябва да... Знаеш ли какво трябва да направиш? Аз знам вече. Ми не е това според... Не е точно това според... Аааа! Не трябва, много ще се забавиш така, повярвай ми. По-добре отколкото да падна 20 пъти. Ми аз ще падам 20 пъти, но няма да се катеря догоре. Така. Така. Добре. Оп. Браво. Ми, аз ще го взема за минута и малко. Минута и 10 съм в момента. Не. Аз ще е доста играчка. Няма да е. Оп, добре. Хванах си краката като някаква маймуна. Човек, те са били елементарни. Не ти трябва засилка, просто не знам защо. Това първото е всякакъв много гаден ъгъл. Така и добре. Стоп, минута 34. Така, рестартирам. Раз, два, три. Да видим. Ако не паднеш ни един път, със сигурно ще го минеш по-бързо. А първо лошо хващане обаче. Набира се той. Нас май няма да има едно добро хващане. Не знам дали разбра, обаче това не ти помага по никакъв начин. Не те засилва. Аз просто... Ти помага. Да! Аз просто съм заставал под доста грешен ъгъл. Мале! Това скочи... Буквално... В последната милисекунда. Видях как се отлепят краката. О! Това беше много лошо хващане. Това беше много, много лошо хващане. Да видим, падне ли сега, най-вероятно... няма да игра левка, мате, това е нереално. Как не се хвана там? Това не може да се хванеш ли какво? Аз ти казах, че не е толкова лесно и че това засилването отгоре не ти помага по никакъв начин. Между другото, мина току-що една минута. Как така, бе? Още едно лошо хващане. Аз добро ти казах, няма да имам. Имаш 15 секунди. 10 секунди. Така. 5, 4, 3, 2, 1. Мина ми времето. Леле, леле, не мога да повярвам, че с тия две падания успях да спечеля. Пич, аз защото го минах почти до края едно. Да. И това е тъй.
Давай, давай, краката си изви на едната страна. Не мога да се извият, шкембака е твърде тежък. Е, така ще направя просто. Аз това се метнах, можеше да не се мятам, но се метнах, за да се опитам да стигна във времето, ама не стана. Добре, браво. Ами, махам ти таймера, 2 минути и 3. А, резултата стана 9 на 7 или? Чай да не съм объркал нещо. Или 8 или 9. Ма, а, това е финала. Оу, ама Кери, знаеш какво е най-интересното? Не виждам как се управляват тия неща. What the fuck? Не! Е, пусти се, пусти се! Да, ще се пусна, стой да се върна. Ама пусти се просто, де! Аз въпреки това не мога да се върна. What the fuck? Добре, 3, 2, 1, давай. А, аз не се хванах. What the fuck? Аз не мога да се хвана, бе! Нямам си идея какво правя дори. Просто направо ли караме? Ама... Това ще го броим ли въобще за чалендж? А, да! Това да хванеш Делта планер и да го караш направо. Еми аз не успях да се хвана... През... Ми... Не знам как е направо при положение, че моя прави много, много резки движения! Какво се случва, бе? Аз го минах, ама леко да не се ивна. Добре, минах го. Или пък не е финала. Не е финала, има още. Бат, аз се... Аз се очуках. Ми... Така. Давай и... да те спра. Оп, готово. Готов ли си? Да. 3, 2, 1, давай. Тия се въртят. А, въртят ли се? Аз се чуваш, о нещо не е наред. А, не, не се въртят, друго е. Вода има просто. Не. А ти как се засили толкова? Аз не разбирам, аз не се движа въобще. Аде? Сети се? Е, то е било елементарно, аз защото се хванах на първото и затова. Хлъзгаво е! Let's go! GG! 9 на 8! Аз не знаех, че е хлъзгаво, аз си мислях, че е топ бах. Да, аз, аз просто реших да рискувам, защото видях, че повечето такива са хлъзгави. Така, ооо! Това ще бъде брутално, човек! Добре, така. Давай да заставаме. Чакай, чакай. Еми, брой. 3, 2, 1, давай. Аз се изтропах. Брат, аз намерих най-тъпото ъгълче, което можеш да намеря. Да, видях. Не, бе, въпреки... че заради ъгъл ли ще умирам? Давай, въпреки, че тръгнах малко по-късно от теб. Защото се хванах на първото блокче без дискъм. О, то ме настига! Това ме настига! Така, кас. Кас. Чебурашка. Дай, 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 дай. Пате, моя много бавно ходи, бе! Твоя, не знам с какво си го зобал, обаче е много бърз. Не мисля, че съм го зобал с нищо. Не, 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 не. Не знам как къде си. Как си толкова напред, няма ли някъде къде да се запътсаш леко? Да, ето тук, накрая! Let's go, GG! Победа! Е, бич, аз падах точно, аз съм стъкнал точно тук на последното, защото се опита да те настигна. Така. Застаняй да. Вау, който си мине дъгичката първи, той просто го караш направо, бе, пич. Ова. Охо, хлъзгаво е, хлъзгаво е! Добре, просто... 3, 2, 1, давай. Вау, аз не се... Ами, джи, аз левкам. Така, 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 така. Викаш, просто си караш направо, а? Да, ама то... Моята хва... Аз не знам, защо мога не се хвана. Ами, джи, аз левкам. Ай, приятел. Стигате, стигате, моди още! Няма още, не виждаш ли. Това е финала. Еми, мога да... Не мога да се... А, ти съзнаваш ли, че ръката ми е бъгнала зад гърба и не мога да правя нищо? Аз опитвам да се хвана за завоя. Мога да падна? Няма да паднеш. Какво се правиш? Ти можеш да го минеш с 12. Аз с толкова... Ето, не мога, не мога да се хвана просто. Айде, левка. 13 и половина. Ама изчакай, гледай сега как ще ми даде победата. Такова... Без чест и доблест. Това че така? Е час. Чакай, на последния завой съм. Е, аз не мога да го мина това въобще. На последния завой съм и GG! И тъй, монстър ме би със съвсем мъничко. Като цяло можех да се справя по-добре, но... Живи и здрави! Пак казвам, важното е да се забавляваме. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!